Предстои третия годишен форум «Отговорни производители» на списание «Менеджер», в който представители на бизнеса, браншови, институционални и неправителствени организации ще очертаят влиянието, което имат секторът на бързооборотните стоки и ритейл пазарът върху икономическата, екологична и социална среда в България. Повече за този форум, за това събитие, както и за акцентите от него, коментираме с Елица Николова, главен редактор на списание «Менеджер», и Гергана Димитрова от Kaufland България. Тя е менеджер корпоративно социална отговорност. Казвам здравейте и добре дошли. Добро утро на всички зрители. Към госпожа Николова, главния редактор на списанието, което пък организира това събитие, да ни разкажете малко повече за него. Какво да очакваме от отговорни производители? Да, ами аз съвсем набързо ще маркирам какви ще са основните теми. За трета поредна година организираме този форум. Смятаме го за все по-важен. В първи панел, три панела ще има. Основната тема в първи панел ще бъде да разгледаме динамиката в сектора, приносът на веригите и на производителите към регионалната и националната икономика, към пазара на труда. Но не само това, форумът се казва «Отговорни производители», точно защото ще потърсим и отговорността от гледна точка на добри екологични практики и социални практики също така. За мен лично най-интересен, казвам лично, защото целият форум ще е интересен, най-интересен ще е втория панел, в който ще обърнем изцяло фокуса върху оползотворяването на храната с участие от страна на изпълнителния директор на Българската хранителна банка. Тук после Гери ще разкаже повече. Това е много важна тема, тъй като не знам дали знаете, че годишно в България се изхвърлят между 600 и 700 хиляди тона храна, която все пак може да отиде по предназначение към уязвими групи и хора, които се нуждаят от нея. И в този панел всъщност представители на Българската хранителна банка и бизнеса ще дискутират какви са правилните модели бизнеса да дарява повече храна на Българската хранителна банка, която тя вече да разпределя към съответните групи. И третият панел също е много интересен и много приятен. Там пък вече ще проследим промяната на потребителските тенденции в пандемичната година, кои от тези тенденции ще останат устойчиви и как производители и вериги променят бизнес моделите си спрямо тези тенденции. Ами това също е много интересен въпрос за начина, по който се промени потреблението в условията на пандемията. Дали ще се запази тази тенденция, която видяхме през последната една година? Съответно, как се променя връзката производител, търговец, краен клиент? Нека обаче да дадем думата на госпожа Гергана Димитрова. Казахме, че тя е менеджер корпоративни комуникации, корпоративна социална отговорност в Kaufland България. Неведнъж в нашето предаване е гостувал представител на Българската хранителна банка. Говорили сме за тази тема, колко е важно наистина да не се разхищава храната. Така че какви политики могат да бъдат предприети в тази насока? И доколко сериозен е вече този проблем? По отношение на хранителното банкиране и заобщо потреба на гласите на обществото към разхищението на храна, ние като верига можем да направим доста, като започнем от това, от момента, в който стоките са много преди да постъпят в самите обекти. Тоест, когато заложим един процес за правилно планиране, в нашата компания има изключително сложни процеси, но изключително добри системи. Например, ние разполагаме с система за управление на наличностите, която обработва значителен обем от данни, следи какви са били предходни продажби, реакции и така нататък. По този начин ни се помага да заложим наистина едни оптимални количества, които да влязат в нашите магазини. След това, като следваща стъпка, нали, чисто като практика, които ние като верига, като една от най-големите вериги в България, можем да, с които можем да допринесем. Втория етап е чисто логистично. Тогава ние залагаме естествено процеси и системи, които да следят колко надежно се транспортира тази стока. Чисто логистично това да се запази целостта на стоката, на опаковките на хранителните продукти, така че тя да не бъде изхвърлена по тази причина.
Да, аз питам какво се случва с... имаме ли такива практики, като виждаме, че дадена храна изтича нейния срок на годност, остава някакво, остава някакво известно време, вместо да изчакваме този краен срок, да дойде на храната, тя да се разпределя за хора, които наистина имат нужда. В България не са малко такива хора. Така е, това е следваща стъпка и тук ние работим в различни насоки. От една страна стоките, на които предстои да изтече срока на годност в следващите дни, се маркира по цената се намаля, реагираме по този начин, като тя е ясно обозначена на определени места в магазините, разпознаваеме за клиентите. Точно в момента работим и по проект с Българска хранителна банка да даряваме такъв тип продукти, за да могат те да отиват до нуждаещи се хора. Стартирахме го съвсем наскоро и наистина се надяваме да успеем да го внедрим трайно. Така, има ли определени критерии, по които избирате до кого да достигне храната? Тук избора сме го оставили изцяло на Българската хранителна банка, тъй като те оперират с голям брой организации и имат експертизата да преценят към кого, какъв тип продукти да отидат. Ние подкрепяме Българската хранителна банка по различни начини. От една страна финансово, за да могат да оперират. От друга страна и с продукти, не само такива с изтичащ срок, но и храни, пресни, свежи храни. Ето те ни бяха споделили, например, че най-рядко се дарява свежа стока, плодове и зеленчуци. Да. Затова и ние ги подпомагаме, като регулярно през годината доставяме плодове и зеленчуци, които сме обсъдили заедно с тях, какви са необходими, какви обеми и така нататък. Отново към госпожа Николова. Защо избрахте да има такава тема в тази годишното издание на форума ви? Ами, може би точно защото той се казва отговорни производители, точно защото заради пандемията, знаете, социалните теми са все по-важни, бизнесът става все по-социален и все по-отговорен. И освен това, за да функционира добре тази банка и подобен тип система и въобще модели, по които ние да оползотворяваме правилно храната, са необходими нормативни промени, които утре ще обсъдим и се надяваме така чрез форума да отправим послание към държавата. Госпожа Димитрова не търпелива да добави нещо. Да. Искам да кажа, че темата е изключително интересна и аз наистина се радвам, че има форуми като този, за да може тя да достигне до обществото, тъй като обществото не е толкова информирано, колкото на нас ни се иска. Най-голям процент храна се изхвърля всъщност от българските домакинства. Така че ние работим в тази насока да популяризираме темата, да има информационни кампании за това. Предстоят ни няколко събития и разбира се, всеки да бъде запознат и да знае той сам какво може да направи, за да подпомогне разхищението. Аз си търся някакво обяснение, докато ви слушам внимателно. Дали пък не е свързано и с факта, че на пазара има прекалено много разнообразие от храни, от продукти. В един момент домакинствата, може би някои домакинства се пренасищат от такива. Или пък сроковете на годност не са чак толкова дълги. Как да си го обясним това разхищение на храната? Не бих обвързала разнообразието с разхищението по никакъв начин. Напротив, всеки един от нас като потребител може да направи своя отговорен избор и още при самото пазаруване да прецени какво следва да закупи сега и какво може да употреби в близките 3, 5 или 10 дни. Значи стигаме до потребителската преценка. Абсолютно, да. Да, и то докато пазаруваме. Още пазаруването. Да. И след това, разбира се, когато вкъщи има остатъци или нещо, което може да бъде оползотворено, да помисли как може да го направи или да го съхрани за по-дълъг период от време. Нали? Съхранението също е важна стъпка от опазването от хранителни отпадъци. Пак ще се върна тогава на въпроса за потреблението и тенденциите в него. Госпожа Николова, как ги виждате? Ами, утре ще разберем. Мен наистина не ми се иска да издаваме много подробности и детайли от форума, защото той наистина ще бъде много интересен. Мога да поканя вашите зрители, предполагам, в 10:30. Да. Събитието ще се стримва през Facebook страницата на сайта Manager News. Всички могат да го гледат. Също така могат да задават въпроси по време на събитието, които ще бъдат отправени към участниците. Конкретно за тенденциите ще разгледаме най-вече тази тенденция, която пандемията провокира към по-здравословен начин на живот, към по-отговорен, към по-качествен и към по-така нареченото съзнателно потребление. И отново
представители на бизнеса, и вериги, и производители ще ни кажат те как променят своите продуктови портфолиа спрямо тези тенденции. Има ли ръст на тези продукти, които са насочени към по-здравословното хранене и начин на живот? Да, категорично ние като голяма верига следим тенденциите на потребителското поведение. Категорично българина става все по-осъзнат по отношение на неговото здраве. В нашите вериги асортимента от биопродукти расте постоянно. Отделили сме специализирани щандове специално за биопродукция, разполагаме с продукти, които са веган и така нататък. Също така здравословният начин на живот като цяло е от ключово значение. И тук ние имаме своя принос чрез различни кампании, които го популяризират. Например, мога ли да казвам? Не, добре. Няма да споменавам имена, но такива кампании, чисто маркетингови кампании, които популяризират и стимулират здравословния начин на живот, най-вече сред подрастващите, за да ги възпитаме. Но да, следим тенденциите. COVID също изигра своята роля, катализира много процеси. Ето, например, онлайн търговията е нещо, върху което работихме, но ни направи още по-гъвкави и бързи и стартирахме и този бизнес канал. Така да се върна към разхищението на храната. Как се включват компаниите, тъй като вие отговаряте и за корпоративна социална отговорност? Компаниите каква роля имат в целия този процес? От компаниите пък ще ви питам и за държавата. Тя дали има роля в организацията? Аз, както споменах, ние като компания можем да допринесем по различни начини, както с тези процеси, които внедряваме с, например, с Българска хранителна банка или по цялата верига на доставки. И разбира се, много ключова роля може да е популяризирането на разхищението на храна. Ето, например, мога да дам конкретен пример с един проект, по който в момента работим, една ключова организация, екологична, която провежда хакатони на различни теми. Един от тях е бъдещето на храната. Насочено е към млади хора между 18 и 25 години, които могат да кандидатстват. Обикновено кандидатстват отбори, които са се занимавали с темата, имат някакъв опит. Те предлагат в рамките на тези хакатони своите идеи за ограничаване разхищението на храната. На по-късен етап, нали, резултата от тези хакатони е избор на 3-4 най-добри отбора, които отиват на мастер-клас с техните идеи, които действително имат потенциал за реализация. Работи се заедно с експерти, с науката, така да се каже. Uh-huh. Така че насоките, каналите, които ние можем да използваме, са много и много се радваме да подкрепим такива казуси и да им дадем гласност. Държавната политика как трябва да бъде насочена? Защото вие казахте и в самото начало, че в България данните показват, че изхвърляме между 670 и 700 хиляди тона храна. Да. Аз отново обръщам внимание, че храна се изхвърля основно от потребителите, за съжаление. Но държавата, ние винаги сме гледали на държавата като партньор, нали, в нашите дейности. Категорично има възможност да се подпомогне, да се работи в тази насока, било с данъчни облекчения или с други механизми, но не трябва да забравяме, че или трябва да се гарантира качеството на тази храна, за да сме сигурни, че тя е достатъчно безопасна, когато стигне до крайния потребител, който обикновено е в нужда, да кажем, ако става дума за Българска хранителна банка. Да. Компромис с качеството не правим. Положителните ефекти, които можем да набележим от тези действия, какви биха били за общество, за бизнес включително? При всички положения, тези значителни обеми, които споменахте като цифри, да спаднат, да станем по-осъзнати в избора си и да се замисляме, когато пазаруваме. Аз пак се връщам на това, което си мисля, че влизайки в един магазин има толкова много избор, че потребителя иска да пробва от много нови продукти, така че разнообразието пак ми се струва, че е много ключово. Не така, както казахме, потребителя има свобода. Взимат повече, купуват се повече продукти с идеята да се пробват, а пък не се консумират. Продуктите могат да се пробват, това не е проблем. Просто да е по-осъзнато, да не купуваме 10 продукта, които сме длъжни да пробваме в следните 3 дни, а да си изберем един, да го пробваме и през следващото пазаруване не ще пробваме друг. Разнообразието по никакъв начин не е в конфликт с оползотворяването на храната, напротив. Добре. Защото води до повече правилни избори.
имаш възможност за повече избори. Да, за повече избори имаш възможност. Да, пък дали правим, дали грешни. И както казах, наличностите се контролират, т.е. ние като верига залагаме едни конкретни обеми, които да са достатъчни на потребите. Още веднъж да кажем, кога ще бъде събитието утре? Да, аз вече казах, да. 10:30. Заповядайте на Facebook страницата на сайта Manager News и го гледайте. Много благодаря за гостуването. Елица Николова, главен редактор на списание Manager, и Гергана Димитрова от Kaufland България за третия годишен форум на списанията Отговорни производители.